Здравейте, сега ще ви представя Nerf Con C6. Ето го. Как да го сглобим, след това ще ви покажа как да го направите пак на пистолет. Ето го пълнителя. Това представлява. Как се слагат стреличките. Слагате така една върху друга. И натискате само. След това той първоначално ето така пистолета, но вие го давате назаде и слагате пълнителя. Ето така. Това тук се отваря да видите колко стрелички има. И ето така сега се зарежда. Ето така. Сега как да го сглобим? Ето го мерника. Дига се, това се дига надолу и нагоре. Той слага ето така. Тук. Ето. След това взимате задната част. Само я пъхате ето така. След това взимате заглушителя. Той слага по този начин. Ето. Това се смъква и се дига. А ето го и лазера. Ето какво представлява. Ето това копче се включва. И ето сега на стената е такъв, обаче от ето това, като го дадете напреде, лазера става по-голям. И той се слага ето по този начин. Ето. И се получава. И след това, като заредите, като стреляте, т.е. нали, той излиза стреличката и ето така се зарежда отново и стреляте. Сега ще ви покажа как да махнете пълнителя. Давате назад и ето това копченце го давате към дясната страна. И то пада. Се изважда, т.е. слагате пак стреличките. Мен само. Пъхате го и това го давате напред. Сега как да го разглобим? Задната част се маха по този начин. Ето това копченце се дава ето така надолу и издърпвате назад. След това лазера как се маха, ето така само правите. Заглушителя така и мерника ето така. Но сега ще ви покажа едно нещо. Ако имате Maverick или този, не се сещам как се казваше, можете да използвате лазера, да го сложите. Ето така. И мерника също и него мога да го сложите. Ето. Става на Maverick. Тези двете неща. Можете да ги махнете. И доста добре стреля. Ето сега ще ви покажа. Ето заредение и стреляте ето така. Ето. Надявам се ревюто да ви е харесало. Довиждане и до нови срещи.